Израел нанесе десетки въздушни удари по цели в Южен Ливан късно с нощ и това се случва на фона на заканите на лидера на Хизбола, за цитирам, тежко възмездие за Тел Авив. Хасан Насрала обяви, че израелците са пресекли червената линия с двата дни на атаки чрез пейджери и радиостанции. Според него ръководството на организацията не е засегнато. В часа, в който тръгна обръщението на ливанеца, израелската авиация започна удари в страната. Над столицата се чуха изстрели, които израелски изтребители, прощавайте, които преминават звуковата бариера с гръм. Според Тел Авив, поразени са 100 ракетни установки в южната част на Ливан. Редица държави и международни организации отново призоваха двете страни да престанат да подклажат напрежението. Опасенията са за разрастване на войната и северно от Израел. И още експлозиите на пейджери и радиостанции в Ливан изненадващо се превърнаха в основна тема в дневния ред у нас. Причината – унгарско издание намеси България в случая с смъртоносните взривове. Твърдението е, че фирма, регистрирана в София и собственост на норвежец, е продала на групировката Хизбола избухващите пейджери. Информацията беше публикувана в унгарския новинарски сайт Телекс. Това доведе до спешна проверка на българските служби. Нека да видим повече във видеото на Марията Николаева. Компания с административен адрес в София е предала пейджерите на Хизбола, а унгарската фирма е използвана само на хартия, твърди унгарското издание Телекс, като се позовава на източници, запознати със случая. Компания с седалище в София, България, е купила пейджерите, които в крайна сметка са продадени на Хизбола от Тайван, а унгарската компания, замесена в случая, всъщност не е направила нищо. Устройствата никога не са били в Унгария, но учи Телекс от запознати източници със случая. Визираната от унгарското издание фирма Norta Global е със седалище центъра на София, булевард Витоша, 48. Ето тук е регистрирана фирмата през 2022 година от норвежки гражданин, а предмета на дейност на фирмата е технологическо управление на проекти. Живущите в кооперацията не са чували за фирмата. Чували ли сте фирма Norta Global? Чували ли сте? Не, не съм чувал. Би трябвало да е долу на партера да е регистрирана. Ами, значи ходете на партера. Управител и едноличен собственик е Ринсън Хосе. Няма данни за служители във фирмата, а първоначалният капитал е в размер на 200 лева. Според източници на Нова, през тази фирма у нас не са произвеждани и не са изнасяни никакви стоки. Имало е само движение на парични потоци. По неофициална информация става въпрос за 1 600 000 евро, като последният транш е бил към Унгария. Нашето контрразузнаване е провело мащабна акция вчера, а днес излезе и с официално съобщение. ДАНС съобщава, че през територията на България не са реализирани митнически операции с визираните стоки. Не са извършвани и митнически операции към посочените в медиите чуждестранни дружества. За новините на Нова, Марията Николаева. И така, продължаваме темата заедно с експертът по сигурност от Центъра за изследване на демокрацията Танас Русев, който е тук при мен. Здравейте, господин Русев, радвам се да ви видим. И експерт по международна киберсигурност Александър Свердлов. Здравейте и на вас. Здравейте. Макар и от разстояние, радвам се да ви чуя и видя. Сега, първо, господин Русев, какво наблюдаваме в момента? Своеобразен отговор, докъде могат да ескалират нещата? Лавинообразно, общо взето се развиват всички действия. Ами, според мен целият този инцидент, тази атака срещу Хизбола е просто новият етап на войната, която се развива в Близкия изток. Израел вече повече от 3-4 месеца обявява, че следващата цел може да бъде Хизбола. Очевидно това с пейджерите, с локи-токитата беше част от началото на този нов етап на войната. Нов етап на войната. Това ли ни чака от тук нататък? По този начин да ескалира напрежение? Въпреки, че така, от гледна точка на Европа, на западния свят тази война е по-скоро един голям риск и е крайно нежелателна. Очевидно, че ескалацията продължава и виждаме, че се използват така, всякакви средства, включително такъв тип хибридни, високотехнологични атаки. Но вчера видяхме, че това беше само първата стъпка. Вечерта започнаха и въздушните атаки по цели в Ливан. Именно с това започнахме и сега информацията преди разговора. Така че ескалацията е на лице, трябва да видим докъде ще стигне.
И тя сама по себе си крие редица рискове за Европа като цяло също. Господин Свердлов, да поговорим за начина, по който се случват атаките, гърмящи пейджери, радиостанции на Хизбула. Как се случва това нещо? Как се залагат тези устройства? Изобщо през вашата експертиза, какво наблюдаваме в момента? Така, това е метод, който е бил използван през много десетилетия, преди много десетилетия, още по време на Втората световна война. През 90-те дори криминални групи са използвали такива методи. А сега, така, как се залагат? С много внимателно планиране. Защото тази операция е планирана години преди да бъде осъществена. Идеята за пейджерите най-вероятно е била внедрена в главите на някои хора. След това са им били предложени пейджери. Съответно тези пейджери, в тях е бил заложен взрив предварително, най-вероятно в батериите, защото в батериите най-трудно ще бъде открит такъв взрив. И общо взето това е тъй наречената интелигенс операция, подривна операция, която е планирана години преди да се осъществи и с пейджерите, и с радиостанциите. Сега тези устройства, тези устройства, пейджери и радиостанции на практика не са ли така отживелица, да ги нарека? Не са отживелица, защото мобилният телефон може да бъде проследен. И то, когато използваш мобилен телефон, твоята локация може да бъде проследена до няколко метра. А пейджера, неговата локация много по-трудно може да бъде проследена. Същото лъжи за радиостанциите. Затова терористите се предпочитали да използват радиостанции и пейджери. Отколкото телефони. Пред телефони. Сега обаче се оказва, че в тези устройства могат да бъдат заложени бомби. Взрив. Зададох въпроса от гледна точка на защитата на тези устройства, която очевидно липсва, но има ли как това нещо да се провери? Какво е заложено вътре? Поръчани са от фирма, тук се появява и българската следа, защото унгарско издание намеси България, твърдейки, че фирма регистрирана в София, собственост на норвежец, се продава на групировката Хизбула тези избухващи пейджери. Сега всеки може да твърди всичко, особено журналистически издания, но трябва да има доказателства. Ако няма доказателства, тези твърдения не означават абсолютно нищо. Как могат да бъдат проверени такива устройства? Много лесно. Взимат се устройствата и се анализират. Анализират се батерията, анализира се всичко в тях. Примерно, ако има бач от 1000 устройства, се взимат рандъм 5 или 50 и се проверяват. Същото важи за абсолютно всички други типове подобни устройства. Добре, господин Русев, тази българска следа, изобщо като информация, струва ли си да се спираме сериозно на нея и да разсъждаваме на база на данните на унгарско журналистическо издание? Каква е информацията, която, не знам, вие имате? Информацията, аз няма как да имам различна информация, която всички имаме. Нямате това, нещо допълнително? Това, което така си струва да отбележим обаче, че прави впечатление, че в момента в медиите излизат много малки парченца от информация. Не бива да изключваме, че тази информация, която се пуска, е част от информационната война, която е друг аспект на войната, която тече в Близкия изток. Това да се окаже една фалшива новина или не до там прецизна информация? Не до там прецизна информация, да кажем. Защото ако погледнем това, което стана ясно до момента, знаем, предполагаме кой е производителя, понеже самият тайвански производител отрече. Знаем за двама посредници, които евентуално са участвали в веригата на доставка. Но всъщност много, много малко знаем за това по какъв начин е била извършена самата разузнавателна или там контраразузнавателна операция на израелските служби. Дали те са контролирали цялата верига на доставката, дали са контролирали само определена част от веригата на доставката, къде точно е било извършено това имплантиране на взрива в тези устройства. Така че не бива да забравяме, че самата Хизбула вероятно също използва такива кухи фирми за доставки на различни компоненти, суровини и материали за своята дейност. Тоест в момента ние не знаем тези фирми, които се цитират, дали са били част от вериги за доставки на Хизбула или са били специално създадени от израелските специални служби. Сега в New York Times се появи такова съобщение, че най-вероятно това са
специално създадени от израелските служби фирми, но няма как да знаем със 100% сигурност дали това наистина е така и дали са създадени или просто са успели да вербуват някой, който преди това Хизбула са ползвали. В този смисъл този малък елемент, който знаем за България, трябва да гледаме така сериозно към него. Защото ако това се окаже, че е лице свързано с Хизбула, тогава вече нали, контекстът се променя коренно на интерпретацията. Това не би ли да е ясно вече на службите, в крайна сметка, ако има едно такова лице? Нали, те работят? Ами да се надяваме, че така са свършили тази част от работата си. Нашите служби имат достъп до редица масиви от данни, които журналистите и обикновените граждани и анализатори като нас нямаме. Имат достъп, да речем, до регистъра на банкови транзакции, имат възможност през обмена на информация с европейски служби да проследят съответно останалите фирми по веригата на доставката, къде са отивали тези парични потоци. Така че надявам се, че активно работят. Сега трябва да ги поздравим, че сравнително бързо реагираха. В момента, в който излезе това твърдение на унгарските власти, че всъщност нали, българска фирма организирала цялата доставка. Те така в кратък срок реагираха и опровергаха тази информация. Добре. Така. Господин Свърдлов, финални думи от вас, но ми се иска да са в посока на това, което казахте малко по-рано. Това не е нов модел с гърмящите пейджери. Заявихте го. Въпросът е какво следва от тук нататък? С устройства ли ще бъдат тия всичките посегателства и водене на войни? Нещата ескалират, за съжаление. Както каза колегата, би било добре да не ескалират, а да върват към мир. Нещата ескалират. Най-вероятно това не е последната операция планирана от, или от едната и от двете страни и най-вероятно ще продължат все по-сложни и предварително планирани такива действия, докато не се стигне до мир. Доколко технически технологиите на практика могат да бъдат внедрявани и използвани за атака? Такива неща могат да бъдат имплантирани в абсолютно всичко, от пейджер до дистанционно за телевизор, в абсолютно всичко, което съдържа батерия, тъй като в батерията най-лесно се крие такива вещества, навсякъде могат да бъдат имплантирани и самата проверка може да бъде опасна, така че коя проверка имате предвид? Какво имате предвид? Проверка, дали имаме нещо закачено на устройство? Сега, не бих се притеснявал, не бих казал, че за който и да е от нас има какъвто и да е подобен риск. Защото не, аз нямам предвид нас, имам предвид точно тези ситуации и случаи, които отразяваме като войни, като напрежение, като ескалация на напрежение в Близкия изток. Изобщо не говоря тук за моето устройство, буквално. По-скоро казахте, при проверка също са опасни. При проверка питам аз, когато се проверява устройството, дали има експлозив или за друга проверка. Да, разбира се, има експлозив в него, както при всяко взривно устройство, самата проверка може да го детонира. Благодаря ви много и на вас за това, че се включихте в нашия ефир. Държим връзка. Танас Русев, експерта по сигурност от Центъра за изследване на демокрацията, е тук все още при мен. Завършваме разговора. Прогнози смеете ли да правите, господин Русев? Ами прогнози не, но бих казал, че... който наблюдаваме. Да. Но бих казал, че за България е важно, това е червена лампа, че трябва да инвестираме повече в точно тези контраразнователни институции, които имаме, защото виждаме, че така конфликтите около нас не затихват, напротив ескалират. Да не забравяме, че когато ни вкараха в сивия списък на FATF за пране на пари, една от критиките беше, че България така изостава по отношение на борбата с финансирането на тероризма. Тоест, точно този тип транзакции, които наблюдаваме тук да се коментират покрай доставката на тези пейджери в Ливан. Така че трябва да се заостри вниманието на нашите власти, че трябва да се инвестира допълнителен ресурс в тази посока.
аналитичен, човешки, по-добро сътрудничество и обмен на информация с чуждите служби. Дано. Дано да са на лице всички тези призиви, които отправихте. Дано да са на лице като вече дейности и работа, която в някаква степен да е свършена или да се върши в името на това да се така засили сигурността ни. Определено трябва да бъдем нащрек на фона на геополитическите конфликти. Сега, уважаеми зрители, отиваме към новините. Водещите теми до този час гледаме и слушаме сега.